Добре дошли в поредното видео за класация на упражнения за определена мускулна група. На дневен ред е задната част на бедрата, както някои от вас пожелаха в коментари в миналото видео от поредицата. Както винаги, линк към предходните части ще остава в описанието по този клип, а за да не се повтарям, може да изгледате първите две части. В началото ще научите каква е целта на настоящата поредица и на база на какво правя класирането. Сега да не губим повече време, тъй като подобни клипове без това стават доста дълги, и да насочим вниманието си към задната част на бедрата. Задната бедрена група, ако може да наречем така, се състои от три отделни мускула. Най-медиално, т.е. най-навътре към аддукторите на бедрото, се намира мускула семимембраносус. До него е мускулът семитендиносус и най-латерално, т.е. най-външно, е мускулът бицепс феморис, който подобно на бицепса на мишницата има две глави, дълга и къса. Двете основни функции на задната бедрена група са коленна флексия, както при бедреното сгъване, и екстензия в тазобедрената става, или за по-кратко хипекстензия, както например при румънската тяга. Като е важно да се знае, че късата глава на бицепс феморис не прехвърля тазобедрената става и не участва в хипекстензията, а само в сгъването на коляното. Поради тази причина няма да натоварите и развиете, ако в програмата ви липсва упражнения с изолирано сгъване в коленете. Но и по принцип за оптималното развитие на цялата задна част на бедрата е добре да включите в програмата си и упражнения с хипекстензия и упражнения с коленна флексия, тъй като така тренирате и двете функции на мускулната група. Също трябва да знаете, че упражненията с хипекстензия в немалка степен също натоварват и седалищните мускули и еректорите на гръбнака. Но това в повечето случаи е нещо хубаво, тъй като в някаква степен ще развиете и тези мускулни групи. И стига да не прекалявате с обема на тези упражнения, не е нужно да търсите вариации на хипекстензии, при които ще минимизирате участието на седалището и еректорите, въпреки че по принцип съществуват и такива варианти. Дори в началото смятах да обединя задните бедра с седалището и еректорите в едно видео, но първо щеше да стане прекалено дълго и второ, някои от упражненията, които са добри за развиването на една от тези мускулни групи, не са добри за развиването на останалите, както и обратното. Затова най-вероятно ще направя отделни видеа и за тях. Според мои лични наблюдения, много хора или пренебрегват, или претупват упражненията за задната част на бедрата. Много трениращи дори не включват упражнения с хипекстензия в програмата си, а цялата им тренировка за задни бедра се състои от една-две серии бедрено сгъване на машина и то в края на тренировката, когато са изморени и го изпълняват с недостатъчна интензивност. А в повечето случаи и с лоша техника. Аз лично съм голям фен на тренировките за задни бедра, т.е. леко съм баяс към тях, но съм съгласен, че не всеки иска да ги развие като на културист. Но трябва да знаете, че първо, непропорционалното им развитие спрямо квадрицепса увеличава риска от контузии, най-вече в коленете. И второ, ако упражнение с хипекстензия липсва в програмата ви, то най-вероятно не тренирате достатъчно седалището и еректорите на гръбнака, с което може да създадете мускулен дисбаланс и други проблеми. Следват 5 категории, в които ще класираме упражненията. Най-ниската категория, D категория, този път ще кръстя 2D, като аналогията е, че ако правите упражнения основно от тази категория, то бедрата ви ще станат двуизмерни, т.е. като нарисувани на лист хартия, вижда се само квадрицепс, но в профил няма никой. Категория C, отново както в миналото видео, ще бъде малък падуан, просто защото не ми хрумна нищо по-оригинално. А и защото ако ползвате упражнения основно от тази категория, то задните ви бедра ще бъдат точно като на Чичо и Любо от преди почти 30 години, когато е бил малък падуан. Тези упражнения са една идея по-добре от предходната категория, но винаги може да ги замените с нещо по-добро. Разумни причини да ги използвате, ако не разполагате с оборудване или имате травма, поради която други упражнения ви предизвикват болка, а тези може да толерирате за този даден момент. Категория Б съм кръстил фитнес батка, като аналогията тук е, че има фитнес батки с добре развити задни бедра, а има и... Тоест, при използването на тези упражнения ще е въпрос най-вече на късмет
и на генетика какво ще се случи. А категория ще се казва също състезателен кон, като тук, както винаги, ще са много добри упражнения, чрез които задните ви бедра могат да станат масивни и мощни, точно като на състезателен кон. Абсолютно добър избор ще бъдат тези упражнения и ще е добре да правите и от тях. Но може би от моя гледна точка малко не им достига да бъдат най-добрите от най-добрите, защото ако не правите упражнения от следващата категория, то може да пропуснете немалко мускулен растеж. И ако искате от състезателен кон да се превърнете в разярен бик, както съм кръстил S категорията, то е добре упражнения от нея редовно или поне периодично да присъстват в програмата ви. И така, след това, надявам се, не прекалено дълго въведение, да започваме с класацията. Започвам класацията с едно от най-базовите упражнения, заден клек с щанга. Сега е ясно, че таргета на това упражнение не е задните бедра, но съм попадал на мнения, има доста хора, които считат, че след като с заден клек натоварвате седалището, и то в немалка степен, и то е хип екстензор, би било също добро упражнение, с което горе-долу да може да развиете и задните бедра. Само че за задните бедра при клякането нещата не стоят по точно този начин и сега ще се опитам да го обясна максимално просто, за да ме разберете правилно. Това съм го обяснявал и за други мускулни групи в други видеа. Значи, когато става въпрос за мускул, който работи в две стави, както задните бедра, и работи в движение, в което имате, в случая при клякането, имате коленна екстензия, имате и хип екстензия. Т.е. имате едновременно екстензия в коленете и екстензия в таза. Основен, то не основен, единствен динамист за разгъване в коляното се явява квадрицепс. И когато толкова силен и мощен мускул трябва да генерира много сила, нервната система потиска активацията на неговия антагонист, за да не му противостои. А в случая антагонист на квадрицепса се явяват задните бедра. Затова, когато клякате или имате някакви вариации на клякане или подобни упражнения с флексия екстензия в коленете, в което имате едновременно и хип екстензия, то нервната система ще потисне активирането на задните бедра в степен спрямо това колко сила трябва да генерира квадрицепс. Има и проучване, при клякане с щанга не се отбелязва абсолютно никаква хипертрофия в задната част на бедрата. Много хора, които не знаят това нещо, се заблуждават, тъй като усещат опъването, усещат разтягането в задните си бедра, особено ако са и по-натегнати, по-скъсени. И това ги подвежда, че след като има разтягане и те са чули, че разтягането е добро за хипертрофия, клякането ще бъде предостатъчно, за да получат някакво развитие, ако не искат то да бъде максимално. Само че има разлика между това мускула да се разтяга активно, т.е. в ексцентрична контракция да генерира сила, което стимулира хипертрофия, и има разлика просто да го разтягате като парче месо, а нервната система да не го активирала. Затова клека с щанга директно отива в 2D категория. Никаква хипертрофия няма да получите за задните бедра от клякане с щанга. Следва друго много базово упражнение, класически вариант на изпълнение на тяга, т.е. мъртва тяга. Тук вече квадрицепс се работи доста по-малко, като това колко ще работи зависи колко сгъвате и разгъвате коленете, а това до някъде зависи от структурата ви и от техниката ви на изпълнение. Сега съм виждал трениращи, при които класическия стил на изпълнение на мъртва тяга е много близко или почти едно към едно с stiff leg deadlift или с тяга с фиксирани колене. Съответно, на другия край на спектъра има трениращи, които превръщат мъртвата тяга с клякане с щанга в ръце. Спрямо това доколко сгъвате коленете, ще зависи това доколко класическата мъртва тяга ще бъде добър билдър за задните бедра. Ако клякате много, ще отида много надолу в класацията. Ако е малко по-близко до stiff leg deadlift, ще отиде по-високо. Затова, ако приемеме един среден вариант на изпълнение, както би трябвало да бъде,
с приклякане, но не прекалено. Аз ще дам на мъртвата тяга средна оценка и ще отида в категория Б, тъй като не се знае какво ще се случи. Следва още едно тежко хип хинж движение. Това е хип тръст, естествено по-популярен сред жените, които го ползват основно с цел да развият глутеуса, седалищния мускул. По отношение на развитието на задните бедра, проблемът с хип тръста е, че нямате добро разтягане в тях, още повече, че коленете са свити. И тъй като коленете са свити, в долна позиция няма да разтегнете достатъчно задните бедра, така че да стимулирате максимум хипертрофия. Затова хип тръста според мен отново ще отиде в Б категория. Следващото упражнение е така наречената румънска тяга, което е вариация на тяга, при която почти нямате сгъване и разгъване в коленете. Тоест, това е почти чистото хип хинж движение с много голямо разтягане в седалището и най-вече в задната част на бедрата. Ако изпълнявате румънската тяга правилно, това е първото упражнение, което ще дойде в S категория, като то е добро не само за развиване на задната част на бедрата и на седалището, също и за еректорите на гръбначния стълб, до някъде дори и за горната част на гърба. Сега не е топ упражнение, но малко може да допринесе, особено ако го изпълнявате с малко по-солидни тежести и позволите раменете леко да се приведат напред, да получите по-голямо разтягане в горната част на гърба. Следващото упражнение е глутеус мост, който изпълнявате на пода, което упражнение е хип хинж движение подобно на хип тръста, т.е. максималното натоварване е горе в къса позиция, но заради съкратения обхват на движение имате още по-малко разтягане. И поради тази причина това упражнение ще дойде в С категория, т.е. едно ниво под хип тръст за развиване на задната част на бедрата. Следва сумо мъртва тяга, която според някои хора е читинг, шегувам се. Подобно на класическия вариант на изпълнение, отново някои хора малко повече приклякат, някои хора имат по-малка флексия и екстензия в коленете и работят повече от таз. Затова, подобно на класическия вариант на изпълнение, аз отново бих поставил сумо мъртвата тяга в Б категория, поради същите аргументи, по отношение на развитието на задните бедра. Следва вече така нареченото упражнение Stiff Leg Deadlift, което споменах, което е мъртва тяга от пода или до пода, но с фиксирани колене. Т.е. пак търси се почти чистото движение от таза, почти без изгъване и разгъване в коленете. Разликата с румънската тяга е, че тук пускате много по-дълбоко и търсите много по-голямо разтягане. Респективно ще получите ползата от по-голямото разтягане, но тежестта ще бъде доста по-малка. Т.е. може би ще получите по-малък стимул, тъй като ще ви разтяга по-малка тежест. Според мен има някакъв смисъл да ротирате двете вариации на някакъв период от време, ако сте по-напреднали и двете ви допадат, т.е. Stiff Leg Deadlift и румънска тяга, и да извлечете ползата и от по-голямата тежест, и когато усетите, че сте акумулирали вече много умора, стигнали сте до някаква тежест, не може да преодолеете, може да смените румънската тяга с Stiff Leg Deadlift и да получите стимул от по-голямото разтягане. Аз лично практикувам това нещо, въпреки че предпочитам, еголифтер съм, предпочитам румънската тяга, която изпълнявам от рак стойка, между другото, като преди съм обяснявал какви са предимствата да изпълнявам от рак стойка. Стигнали някакъв застой в тежестите на румънска тяга, преминавам за няколко седмици на Stiff Leg Deadlift и отново се връщам. Като при мен разликата буквално е няколко сантиметра в обхвата на движение, но тези няколко сантиметра свалят едни 30-40 кг от тежестта на щангата. Но също упражнение, което заслужава за развиване на задните бедра да отиде в S категория. Следващото упражнение е вариация вече на Stiff Leg Deadlift. Тяга с фиксирани колене, но от дефицит, т.е. качвате се на някаква платформа и търсите още по-голямото разтягане, което респективно естествено ще се отрази
чрез намаляване в тежестта. Тази вариация според мен е само за доста по-напреднали и доста по-мобилни хора, които знаят какво правят, тъй като по-начинаещите е много трудно да направят разграничаването между това просто да се наведат, сгъвайки се и в таза, и в гръбначния стълб, и това да се умеят да държат гръбнака фиксиран и да работят само от таза. Значи повечето хора нямат мобилността да изпълняват подобно упражнение от дефицит, но ако известен период от време сте работили с stiff leg deadlift и сте усетили, че можете да пускате и по-дълбоко и да разтягате повече, то също на някакви периоди от време може да работите и с тяга с фиксирани колена от дефицит, къде ще получите още по-добро разтягане, може да си починете малко от големите тежести и според мен заслужено слагам това упражнение отново в S категория. Следва гребане с щанга от наклон, какъвто искате вариант, подхват, надхват, с щанга, с тибар и така нататък. Какъвто и да е вариант на bent over row, т.е. на гребане от наклон, при който нямате опора и сте в така наречената hip hinge позиция. Т.е. държите изометрично в разтегната позиция задните бедра, докато гребете. Защо това упражнение изобщо присъства тук, тъй като по принцип е упражнение за гръб? Защото съм попадал на мнения, че това упражнение натоварва много ефективно цялата задна верига, т.е. не само гърба, но и седалището и задните бедра. Сега, заради това, че държите задните бедра в разтегната позиция изометрично стегнати, при упражнение, което по принцип позволява да работите с доста солидни тежести, т.е. тези мускули трябва да се потрудят, за да осигурят позицията, възможно е да получите и някаква хипертрофия в задните бедра от подобен вариант на гребане. Но тя изобщо е несравнима с това, което може да постигнете с hip hinge движенията. Най-малкото в hip hinge движенията ще сте доста по-силни, отколкото в гребанията и имате вече динамична мускулна контракция, т.е. имате концентрична фаза, имате ексцентрична фаза. Тук задните бедра работят само изометрично, но тъй като може да постигнете някакъв минимален ефект върху хипертрофията на задните бедра, според мен вариацията на bent over row няма да отиде в най-ниската категория, затова ще сложа в C категория. Следва едно много подценявано и пренебрегвано и рядко изпълнявано от масовия трениращ упражнение, когато става въпрос за hip hinge движение и според мен с това много хора губят. Това е така нареченото упражнение добро утро, good morning, при което изпълнявате hip hinge, т.е. едно правите тяга, но с щанга на гърба. Като изключително удобно за подобен вариант на изпълнение, за да може да получите добър обхват на движение и да имате стабилност, е ако в залата имате SSB бар, т.е. Safety Squat бар, при който може да го държите по-стабилно и да не се получава това усилие лоста, когато се навеждате, да се претъркаля напред към врата ви. Някои хора изпитват трудност, неудобство да задържат щангата в тази позиция след определена тежест и да изпълняват достатъчна дълбочина на флексията в таза, но генерално по принцип е много добро упражнение, с което може да развиете цялата задна верига, в частност задните бедра. Поради тези малки мои резерви за стабилност, баланс и контрол, ще го поставя в А категория. Първото упражнение, което ще дойде в А категория. Със сигурност е нещо, което препоръчвам да опитате, ако не сте. Същото упражнение, но изпълнено на Смит машина, тъй като съм ги правил и двете, и за мен буквално Смит машината за това упражнение е game changer. Т.е. абсолютно променя правилата на играта, тъй като вече не трябва да мислите за баланс и за контрола. Машината се грижи за това нещо, а трябва да мислите само за движението и да генерирате сила. Имате пълната стабилност от машината да изпълните упражнението правилно. Това, което по принцип трябва да съобразите и много хора всъщност правят тази грешка и при румънската тяга е да не си стандартизирате обхвата на движението. Т.е. трябва да знаете винаги
докъде се навеждате, тъй като лесно може да се подведете, да сложите по-голяма тежест, всъщност да съкратите обхвата на движение. Аз затова изпълнявам и румънската тяга от мъртва точка, отдолу, от рак стойка, тъй като така съм стандартизирал обхвата на движение. Винаги знам откъде започва повторението и къде завършва повторението. При добро утро е същото. Трябва да имате някакъв стандарт. Ако го изпълнявате с щанга, ако нямате много добра мобилност в тази разтегливост за задните бедра, сложете си едни ограничители малко по-високо, навеждайте се до тях, докато лоста ги докосне и се опитайте с времето не да увеличите тежестта, а първо да увеличите обхвата на движение, чрез флексия екстензия в таза, без да компенсирате с кръста, след което вече увеличете тежестта. Същото важи за Смит машината. Значи трябва да имате някакъв маркер, който да ви ориентира до къде се навеждате. Иначе, доброто на Смит машина за мен също е S категория упражнение за задните бедра и за цялата задна двигателна верига. Тук съм включил и унилатералната версия на упражнението, т.е. Split Stance Good Morning или разделно добро утро, като то може да премине и в добро утро на един крак, ако е на Смит машина и имате тази стабилност и баланс. По принцип е също добра вариация, която да опитате, тъй като е добре периодично да включвате това от здравословна гледна точка, за да да не създавате мускулен дисбаланс или да откриете, ако имате такъв. Както за вариации на клякания, така и за хип-хинж движения. Да имате някакво унилатерално упражнение, което да не е просто бедрено разгъване и изгъване на машина с един крак, а да бъде многоставно. По отношение на хипертрофията в задните бедра, доброто на Смит машина унилатерално също може да бъде много добър вариант. Малко е double work, доста по-изморяващо, въпреки че лоуда е по-малък, но стигате близо до отказ с един крак, те първа трябва да правите серия на другия крак. Затова не би го поставил в най-високата категория, но според мен ще го сложа заслужено в А категория. С това приключихме с упражненията с щанга и на Смит машина. Следват упражнения с дъмбели. Първото упражнение, сложил съм тук български клек. Защо съм го сложил? След като вече поставих клекът с щанга в 2D категория. По принцип да, аналогията е същата. Тъй като при българския клек пак квадрицепса трябва да генерира много сила, нервната система ще потисне участието на задните бедра, независимо, че усещате да се разтягат пасивно и това ви подвежда, че работят. Но българския клек, за разлика от клякането с щанга, въпреки че и там до някъде е възможно, много хора превръщат клякането с щанга в добро утро, ама вие си го правите друго упражнение, но българския клек има вариация на изпълнение, при което сте по-изправени и търсите по-голяма флексия екстензия в коляното и при което примерно направите по-голяма крачка, сте по-наведени напред, флексията екстензията в коляното намалява, участието на квадрицепса намалява и оттам се увеличава участието на седалището и до някъде може би участието на задните бедра като хип екстензор. Затова съм включил българския клек, за да обясня тази разлика и защо няма да дойде в D категория, а ще го сложа една идея по-нагоре за развитие на задните бедра. Следва румънска тяга с дъмбели, аналогично на румънската тяга с щанга. Ще кажете каква е разликата. Разликата до някъде може да е в баланса, който след определена тежест е фактор при два дъмбела. Разликата може да е в тежестта. Сега не го казвам с цел да се хваля, но аз в момента изпълнявам работни серии румънска тяга между 150 и 170 кг. Няма как да си го осигуря това нещо с дъмбели. Дори да има такива дъмбели, те след един момент стават много големи, неудобни. Прекалено са масивни. Идеята е по принцип, когато правите румънска тяга, лоста да е максимално близко до тялото, да се плъзга по бедрата. А когато дъмбела се плъзга по бедрата, понеже той е по-масивен, измества центъра на тежестта много напред. С това може да ви вади от баланс. До определен момент, когато сте по-начинаещи средно напреднали, няма проблем да изпълнявате румънската тяга с дъмбели, но поради тези причини, вече като станат и по-тежки дъмбелите, трябва да ги взимате от пода, което също може да е проблем. Тази вариация ще отиде в А категория. Следва упражнението Swing
което основно се изпълнява с подувка. Най-често може да го срещнете, въпреки че има варианти с дъмбел и с сендбек и така нататък. Няма значение с какво е. Аз не съм на мнение, че суингът е добро упражнение за хипертрофия в задните бедра и сега ще си обясня моите доводи. Значи, въпреки че задните бедра работят, тъй като това е хип-хинж движение, въпреки че съм виждал някои хора превръщат суинга в клек, само че това си е проблема на хората, не на упражнението. Или други го превръщат в повдигане за предно рамо или клек с повдигане за предно рамо, това няма значение. Да, суингът е хип-хинж движение, което означава, че основни динамисти ще са седалище и задното бедро, но първо, то е повече кондишнинг упражнение, т.е. обикновено при него не се стига до мускулен отказ, а серията се прекратява, тъй като човека просто се е изморил общо сърдечно-съдово, задъхал се и така нататък. След като упражнението не е близо до мускулен отказ, то няма много стойност или няма да има никаква стойност за хипертрофия. Вторият ми основен довод е, че въпреки че задните бедра са един от основните динамисти, тъй като упражнението се изпълнява много бързо, експлозивно, такъв ма характера, няма контролирана негативна фаза, нямате негативна фаза под натоварване, няма как да бъде и поради тази причина добро за хипертрофия. Колебая се дали да го сложа в C или в B категория, на практика това няма никакво значение. На база на вече упражненията, които поставихме в C и B категория, по-скоро би го сложил в B категория, тъй като позволява се пак прогресивно натоварване, ако почнете да боравите с по-големи тежести и лимитирате броя на повторенията, т.е. умората не е чак толкова сърдечно-съдова, а е повече в мускулите, може да постигнете някакво прилично ниво на хипертрофия от суинг за задните бедра, но до там. Упражнението Snatch, което следва, или изхвърляне, също съм го поставил тук, тъй като присъства елемент на хип-хинж движение в него. Упражнението става прекалено skill-based, т.е. много техническо. Отказът по-често е технически. Лимитирани сте от към тежестта, която може да изхвърлите над главата, която ще бъде доста по-малка спрямо тежестта, с която могат да се справят задните ви бедра. Затова това упражнение директно ще отиде в D категория. Следват две вариации на румънска тяга на един крак. Едната е Split Stance, както има Split Stance Good Morning, така има Split Stance, извинявам се, клек, така има и Split Stance RGL, т.е. румънска тяга. Това е унилатералната версия на упражнението, която по принцип, когато работя с клиенти и те тренират вкъщи с дъмбели, давам доста често, тъй като е доста добър вариант при ограничено оборудване, имате само дъмбели. И я давам на хора, които все още нямат малко по-начинаещи, средно напреднали, нямат толкова добър нервно-мускулен контрол, нямат толкова добре развити мускули, които да работят като стабилизатори, най-вече gluteus medius. И обикновено ми е преход за следващото упражнение, но по принцип е добър вариант на упражнението. Пак двойната работа. Но ако сте ограничени от към оборудване, дори да не сте дори зала да тренирате, пак е упражнение, което заслужава кредит и може да опитате. Затова аз ще го поставя в А категория. Тук естествено няма как да работите с тежести, с които работите с дъмбели или румънска тяга с два крака, така че този недостатък е туширан. Вече вариация за малко по-напреднали, което поред мен е лично едно от най-добрите унилатерални хип-хинж движения за генерален фитнес, за масовия човек, който основната му цел не е мускулна хипертрофия, нищо, че ние в тази поредица разглеждам упражненията в този контекст, но едно от много добрите упражнения, които моля ви, дайте му шанс, дайте му възможност. Аз си спомням преди години, когато опитах румънска тяга на един крак, буквално левият ми крак все едно не беше моя. Такава беше разликата. И това е било преди 15 години, даже съм бил завършил кинезитерапия тогава и осъзнах, че имам проблем, имам дисбаланс. Значи няма как, колкото да има разлика, с десния крак да си стабилен, примерно с левия да залиташ, като да не казвам какво. Така че това упражнение може да първо да е много добро да открие такъв дисбаланс
след това и да го реши. И в началото е възможно много да залитате като новородено патенце, но това е защото мускули, които трябва да работят като стабилизатори, най-вече глутеус медиус, не работят. Не са работили, не им се е налагало, не сте ги ползвали. И един път след като свикнете с баланса, като не е проблем по принцип, да вземете тежестта в едната ръка, с другата да се държите, да се подпирате докато свикнете. И вече баланса не е такава част от уравнението за това да прекратите серията, а може да докарате близко до мускулен отказ. Според мен румънската тяга на един крак тогава започва да работи и добре за хипертрофия. Отвъд това да открие и да реши мускулни дисбаланси. Затова също би го поставил в А категория. Дори да тренирате с цел хипертрофия, може да извлечете полза от това упражнение. Следващото упражнение илюстрира така наречените комбинирани упражнения, които и в предишните видеа включвам поне по едно. В случая това е румънска тяга плюс гребане с дъмбели. Сега дали ще е румънска тяга плюс гребане с дъмбели или още по-зле румънска тяга плюс бицепсово сгъване или румънска тяга плюс оверхед преса, няма значение. Комбинираните упражнения не са добри за хипертрофия, тъй като нормално е всяко едно от двете движения да трябва да използвате различни тежести. Още повече са лоши за хипертрофия, когато мускул, който искате да развиете, е лимитиран от по-слаб мускул или мускулни групи. В случая тежестта, с която би трябвало да може да изпълните румънска тяга при еднакво ниво на развитие, нормално е да бъде по-голяма от тежестта, с която може да гребете с дъмбели. Затова, въпреки че има хип-хинж движение, в случая румънска тяга в компонента на това упражнение, то няма да бъде добро за хипертрофия, тъй като отказът ще е пригреването. Някакъв малък ефект ще има все пак, затова няма да го оставя най-ниско, ще го сложа в С категория. Следващото упражнение малко прилича на румънска тяга от дефицит с пудовка или с дъмбъл, но това упражнение всъщност е съвсем различно, нарича се Джеферсън Кърл, където целта не е да се наведете сгъвайки се, разгъвайки от таза, т.е. хип-хинж движение да изпълните, а да се сгънете и разгънете от гръбначния стълб без почти участието на таза. Много хора считат, че такъв тип навеждане и изправяне е опасно. Един вид, ако правиш някаква вариация на тяга по този начин с флексия на гръбнака, е опасно. Това по принцип не е точно така. Когато тялото има физическата възможност активно да изпълнява дадено упражнение, мускулите да работят и да вземат позиция и да върнат позиция без дискомфорт, няма как това да е опасно. Проблемът е, когато вие имате вече някаква развита сила, примерно някаква вариация на тяга, която е съвсем различен двигателен модел, примерно ако е румънска тяга, флексия екстензия в таза, ако е класическа тяга, флексия екстензия в таза плюс флексия екстензия в коляното, въпреки че винаги има някаква флексия екстензия в гръбнака също в по-малка степен застъпена. И изведнъж трансферирате тази сила в съвсем друг двигателен модел, т.е. основно с навеждане и изправяне чрез флексия екстензия в гръбначния стълб. Но ако вие плавно и постепенно развиете сила в това упражнение и всички структури привикнат, то не е опасно. Ползва се за мобилност основно, Джеферсън Кърл, но може да се ползва и за натоварване на еректорите на гръбначния стълб, вече с малко по-динамичната им работа. Включил съм го тук, тъй като някои хора си мислят, че е добро за задни бедра и седалища, но тъй като те не са основни динамисти, няма как да бъде. Затова ще отида в D категория. Следват първите две изолиращи упражнения, вече флексия екстензия само в коленете. Първо с дъмбел. Първото от тях е отвис, сгъване с дъмбел отвис, при което хващате се на лоста, захващате дъмбел между ходилата и сгъвате в коленете и отпускате. Изпълнявал съм го това упражнение преди години. Първо, самото поддържане на позицията е доста трудно. Не е много удобно да захванете дъмбела самостоятелно, ако няма кой да ви асистира. Самото
задържане на дъмбела между ходилата също не е много лесно и удобно. Освен това, натоварването основно горе, т.е. в къса позиция за мускула и почти никакво натоварване долу, когато отпуснете. И поради тези причини на това упражнение не мога да му дам повече от C категория. Следващата вариация на упражнението, същото движение, пак с дъмбел, но легнали по корем. Сега може да е на пода, ако тренирате вкъщи, нямате пейка, въпреки че тогава обхвата на движение ще бъде по-ограничен, дъмбела ще допре пода преди да може да изпълните пълния обхват на движение. Така че по-добре на пейка. Пак стои проблема с захващането на дъмбела, с това да го държите в позиция. Не е най-добрия вариант на изолирана флексия екстензия в коленете, когато става въпрос за хипертрофия. Все пак спрямо сгъването от вис има предимството тялото ви да е по-стабилно и това да натоварите задните си бедра в тяхната разтегната позиция, тъй като натоварването ще бъде основно там, когато задните бедра са разтегнати, затова ще дам малко по-висока оценка на това упражнение. Следва две хип хинч движения на скрипец. Първото може да го наречем румънска тяга на скрипец, както изпълнявате румънска тяга, но изпълнявате на кабел. Няма предимството при това да изпълнявате с дъмбел или с лост. Отвъд по-лесния сетъп не е нужно да товарите щанга, не е нужно да взимате дъмбели. Или тренирате в къщи, включвал съм го примерно, сещам се за един клиент, който искаше програма за вкъщи само с упражнения с тегло на тяло и гладиатор. Такъв тип домашен, който има горен скрипец, долен скрипец, пекдек и горе-долу това е, без дъмбели. И тогава е добър вариант за тяга за по-начинаещ човек. Но когато сте малко по-напреднали, първо заради ъгъла, който има кабела, макар и минимален, тежестта ви дърпа напред, не ви дърпа надолу, поради което след определена тежест ще е доста трудно да запазите позиция. Така че тук сте лимитирани. Пак заради това, че ви дърпа напред, ще бъде малко по-трудно да активирате задни бедра и седалище и може би ще натоварите повече еректорите на гръбнака. Затова това упражнение ще отиде в B категория. Другият вариант на хип хинч движение на скрипет, който съм включил, е доста популярно. Жените много често го изпълняват. Така нареченото cable pull through. Най-често се изпълнява с въже, с гръб към скрипеца сте. Въжето е по-удобно, за да може да мине между бедрата. Отново същите недостатъци има, които има и румънската тяга на скрипец, само че тук след определена тежест тя ще ви дърпа назад и за това упражнение също ще отиде в B категория. Следва две изолирани упражнения на скрипец, сгъване от стоеж и сгъване от лек. Причина да ги изберете е може би само единствено, ако искате да опитате нещо ново различно, което не сте опитвали, или за разнообразие. Не че е чак толкова лошо натоварването, но първо сгъването на скрипец от стоеж, трябва да запазите баланс на един крак, другия крак също да бъде фиксиран. Къфът, който използвате да закачите тежестта, когато сгънете нагоре, аз съм го изпълнявал доста често, се движи, което също създава неудобство. Сетъпът е лесен, така че ако случайно в залата няма машина за бедрено сгъване или искате да опитате нещо различно, окей. Но иначе Б категория за това упражнение, Б категория за сгъването от лек, което има предимството да имате стабилността, както при сгъването с дъмбел, но пък сетъп е много по-изискващ. Това да замъкнете пейка, ако ще го изпълнявате на пейка, или пък да легнете на пода, да си закачите къфа, да се обърнете в позиция. Не благодаря, ако има машина, аз лично ще предпочита на машина. Следва бедрено сгъване на така наречения TRX, при което реално сгъвате срещу нищо. Т.е. нямате някакво реално съпротивление, срещу което сгъвате. Много малка част от тежестта на тялото ви участва. Няма прогресивно натоварване, просто сгъвате срещу въздуха. А ако имате TRX, искате да го ползвате за всичко, в случая ще може да си раздвижите коленете и повече ще си натоварите изометрично ядрото и седалището, отколкото задните бедра с това упражнение. Така че сгъването с TRX
Аз би го сложил в D категория. Следва пак едно сгъване, при което ползвате пак само теглото на тялото, така нареченото плъзгащо бедрено сгъване или slide leg curl, при което ако тренирате вкъщи, може на ламината или теракота по чорапи да сгъвате задните бедра, като по да ви дава някакво съпротивление. Все пак за допълнително съпротивление може да се сложи и ластик, но проблема с това упражнение е, че имате само натоварване в концентричната фаза, в ексцентричната, като връщате краката, то е много минимално. Вариант е за изолирана коленна флексия, пак ако тренирате в къщи и нямате с какво друго да изпълнявате подобен тип движение. Една идея е по-добре сгъване на TRX, но до там. Следва бедрено сгъване с ластик, независимо дали ще сте легнали по корем, отстоеш, отседеш. По принцип това съм го споменал и в другите клипове. Упражненията с ластици не са много удачни за хипертрофия, тъй като ви натоварват най-малко там, където всъщност трябва да имате най-много натоварване, а това е когато мускулът е разтегнат. Поради тази причина, да, може да получите някаква хипертрофия от упражнения с ластици, но когато сте начинаещи, да получите малко от така наречения newbie gains, или ако сте много атрофирали, добри са за раздвижване, рехабилитация и така нататък, но конкретно за хипертрофия, повече от C категория няма как да дам. Следващите две упражнения, които съм включил в класацията с швейцарска топка, за да застъпим и такива упражнения. Едното е повдигане на таза, глутеосмоз на топка, независимо дали ще е с прави крака, с фити колене. Много зависите тук от баланса. Да, може да го претоварвате това упражнение, да има прогресивно натоварване, като сложите примерно тежест върху таза, но повече ще натоварите седалището, а за хипертрофия задните бедра според мен не е добър избор и ще дойде в D категория. Малко по-добър вариант за задните бедра, ако вече изпълнявате коленна флексия с тази топка, поне да ползвате активно функцията на тези мускули. Затова това упражнение ще отиде в следващата категория. Следва хип екстензия на така нареченото римско столче, което упражнение всъщност много хора не осъзнават, но това е тяга. Тягата какво е? Тягата е хип хинч. Това упражнение е много добър вариант от най-начинаещи дори до много напреднали. За начинаещи е изключително удачно, за да се научат в хип хинч модела на движение, това да движат от таза, а не от кръста, тъй като таза е фиксиран, дава по-добра стабилност на начинаещите да се концентрират върху самото движение. Да, факт, че има много бездвижени хора, които дори и с теглото на тялото първоначално им е трудно. И съответно това упражнение, дори даже наскоро ми попадна клип, да, беше за едно повторение на човек, който го изпълни с 140 кг щанга на гръб. Така че това упражнение може да го натоварвате, да имате прогресивно натоварване към тежести почти до безкрай. Не изисква също някакъв голям сетъп, не изисква чак по принцип толкова големи тежести. Добро е за развитие и на седалище, и на цялата задна двигателна верига. По принцип можете, ако искате да намалите участието на седалището и на еректорите, като го изпълнявате с така наречения кръгъл гръб, т.е. с флексия в гръбначния стълб, при което да накарате задните бедра да бъдат още по-основен динамист и самостоятелно да вършат работата. Оттам ще падне тежестта и ще падне нивото на системна умора, но ще се запази нивото на, дори може да се увеличи на стимул за хипертрофия, конкретно за задните бедра. Значи това упражнение отива според мен в S категория. Следва аналогичното упражнение, но изпълнено на така наречения GHD уред, т.е. хип екстензия на GHD, при което малко се променя вече начина, по който се натоварва мускула спрямо кривата на съпротивление и се увеличава малко натоварването в горна позиция. Но въпреки това, да кажем, че двете упражнения са аналогични, този вариант на изпълнение, тъй като се ползва по-голяма част от теглото на тялото, може да бъде по-труден за начинаещи, но също според мен е S категория, що се отнася до развитието на задната част на бедрата. Следва може би най-ефективното, но и най-трудно, изключително трудно, всъщност, упражнение с тегло на тялото, при което ще натоварите задните бедра с флексия екстензия в коленете.
Това е така нареченото норвежко сгъване, което може да се изпълни на GHD уред, може да се изпълни като застопорите ходилата под щанга, под някакъв уред. В къщи може под дивана, може някой да ви асистира, да ви държи. Това упражнение е толкова трудно, дори само с теглото на тялото е изпълнено при правилна техника, че дори напреднали с доста развита сила не могат да изпълняват позитивни повторения и се ползва само негативната фаза. Какво имам предвид? Отпускате се контролирано додолу и с ръцете се отласквате, за да се върнете в позиция. Т.е. ползва се само негативната фаза на повторението, което въпреки това не го прави по-малко ефективно упражнение. Може да закачите еластик и да ползвате еластика да ви помага, тъй като той тогава ще не е много разтегнат, да ви помага малко в долна позиция, така че да може да използвате и позитивната фаза. Но не мисля, че има някой, който може да надрасне това упражнение, в смисъл дори да му трябват допълнителни тежести някога за повторения. Въпреки, че е възможно, абсолютно никакъв проблем не е, ако пък случайно някой стане много силен на това упражнение и дори може да работи за повече повторения и за позитивната фаза, дори някаква по-лека тежест ще бъде предостатъчна. Така че и най-доброто, и най-трудното, и упражнение, с което трябва да внимавате, и не е за начинаещи, тъй като изведнъж ви натоварва с много високо ниво на интензивност. Има риск нещо да се разтегне, дори да се скъса, така че внимавайте, не подхождайте, ако имате наднормално тегло или сте начинаещи. Но това не е причина да не го поставя в S категория. Пак най-често на GHD, но има и специална машина. Може да се използва също пейка, може да се използва и римското столче. Има различни варианти на изпълнение за обратна хип екстензия. Това упражнение е доста добро, да го наречем, за превенция на контузии, за да ползвате този специфичен двигателен модел, да натоварите мускулите по по-различен начин. Не разтяга толкова добре в долна позиция, както други упражнения. Т.е. за хипертрофия не е може би най-добрият вариант. Ако нямате достъп до такава машина, каквато доста малко зали има, особено в България, е трудно да го претоварите, в смисъл трябва да вече захващате дъмбел или по някакъв друг начин. И поради тези резерви и поради това, че не разтяга толкова добре задните бедра, се колебая дали да го сложа в А или в Б категория. По-скоро би го сложил в А категория заради другите ползи, които може да получите от това упражнение, от гледна точка на превенция на травми в гръбначния стълб, например. И останаха няколко упражнения на машини. Първо, включил съм лег преса, защото наскоро даже ми попадна едно клипче, ми излезна, което показваше как ако поставите бедрата, ходилата, високо на платформата на лег пресата, то ще натоварите седалището и задните бедра. Дадено колкото и високо да ги поставите и може да усещате, че се разтягат, пак имате доста голяма степен на флексия и екстензия в коленете. И ако ги поставите по-високо, да, ще имате по-голяма степен на хип екстензия, по-малка степен на коленна флексия и екстензия, ще натоварите повече седалището, но заради това, че квадрицепса също работи доста усилено, все още, колкото и високо да ги поставите, то задните бедра няма да бъдат активирани и няма да бъдат натоварени. Но го включих, за да го разберете и за да не се подвеждате по подобни клипчета, които са направени от хора, които си нямат представа как функционира човешкото тяло. И лег пресата по отношение на задните бедра, защото когато става въпрос за квадрицепс, в видеото за квадрицепс беше в S категория, но тук за задните бедра отива в D категория. Така че виждате, че едно упражнение може да е класирано ниско или високо за дадена мускулна група и обратното за друга. И останаха 3 упражнения на машини за бедрено сгъване. От лег, от стоеж и от седеж. Коя е най-добрата или няма значение? Разликата между машината от лег
и отстоеш, двете машини, спрямо тази от седеш, е, че когато сте в седнала позиция, вие може да сте почти в максимална флексия в таза и тъй като изключваме късата глава на бицепс фемор и с другите мускули от задната бедрена група, тъй като са хипекстензори, ще бъдат максимално разтегнати. Т.е. когато сте седнали, даже може да отпуснете тялото и още по-напред да получите по-добра флексия в таза и когато разгънете коленете, ще получите максималното разтягане на тези мускули, което се счита към този даден момент, че когато тренирате мускулите в тяхната по-разтегната позиция е по-добро за хипертрофия. Това не означава, че машината от лек и отстоеш са лоша опция, абсолютно добра опция са. Сега това вече зависи от машините, но това е валидно и за трите вида машини. Също може би има смисъл дори да разполагате с машина от седнала позиция, заради това, че ъгъла на натоварване е малко по-различен. Може би ще натовари, това вече е теория, нямаме. Въпреки че има проучване, което да сравнява машина от седнала позиция и машина от лек и дава предимство по отношение на хипертрофията на машината от седеш. Но това не означава, че не е възможно някаква част от мускулната група да бъде по-добре натоварена с примерно машина от лек спрямо такава от седеш. Така че мисълта ми е дори да залата ви има машина от седеш, може да ги ползвате двете, примерно в една тренировка, едната в една другата, или по-голямата част от тренировките си да ползвате тази от седеш, от време на време да включвате тази от лек или такава от стоеш. Но независимо от тези неща, ако трябва да ги класирам, машината от лек, която може да изпълнявате и с два крака, може да изпълнявате и унилатерално. Аз лично предпочитам по-често изпълнявам унилатерално, въпреки че ми губи повече време, но мога по-добре да фиксирам таза и по-добро усещане получавам, доколкото това има значение. Не е проблем да се изпълнява и с двата крака. И машината от стоеж ще остава в А категория. И заради и проучванията, които го показват, и теорията за мускулната хипертрофия, постигането на мускулна хипертрофия в разтегната позиция, че е по-добре, тази машина ще дойде в S категория. И така, това е пълната класация на упражнения за задната бедрена група, които включих. Ако с нещо не сте съгласни или имате да допълните, или се сещате за упражнения, които не съм включил и се чудите къде има мястото, може да пишете в коментарите. Благодаря ви, че гледахте и до скоро!